Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз ти давам всичко, ти какво ще ми дадеш? В момента нямам време да се държа прилично. Кажи какво те прави от другите различна. Кажи сега направо какво ще ми направиш. Че утре още да те помня и да не те забравя. И само не започвай с това, аз не съм такава. Ти че сега ще станеш и аз не съм оставам. Защото както казах, приех те твърде лично и честно. Нямам време да се държа прилично. Ти си като нежен свят, скрита в розова мъгла. Как да те откъсна аз, но без да те раня. Искам устните ти аз да целуват само мен. Само мен. Всяка нощ и всеки ден само мен. Ето моето сърце, ето моята душа. Ето аз готов съм на всичко, ти какво ще ми дадеш? Ето моето сърце, ето моята душа. Ето аз ти давам всичко, ти какво ще ми дадеш? Сега ще поговорим не с теб, а с твоето тяло, което много преди теб отдавна е разбрало, че аз съм всичко, за което то отдавна е готово. Разпредно тук с имите повтаряме отново. В момента нямам време, се държа прилично. Облечена си бяло, това е добро начало, което ми подсказва, че се чувстваме отлично. Ако решиш да се държиш ужасно неприлично. Ти си като нежен свят, скрит в розова мъгла. Както те ето моето сърце, ето моята душа. Ето аз готов съм на всичко, ти какво ще ми дадеш? Ето моето сърце, ето моята душа. Ето аз ти давам всичко, ти какво ще ми дадеш? Ето моето сърце. Ето моето сърце, ето моята душа. Ето аз готов съм на всичко, ти какво ще ми дадеш? Ето моето сърце, ето моята душа. Ето аз ти давам всичко, ти какво ще ми дадеш?